Здравей, България! Да ви представим гостите Андрей Райчев, Румяна Коларова и Слави Василев. Добро утро! Добро утро! Здравейте! И като основа на разговора е съвсем кратък отказ от реплики от вчерашния ден за ситуацията, пред която е изправена страната по тема правителство. И ще видим вашия прочит и вашата версия какво ще случи. Няма да подкрепим предложеното правителство и мерките за действие. Господин Трифонов нанася тежък удар по парламентаризма. Место от джипката, от Фейсбука. Ако искаш да фърляш в държавата хаос и казваш, аз няма да спазвам никакви политически правила за преговори, за диалог, за договор. Ако искаш да направиш нещо, сядаш, пращаш екип, говорят, тогава може да кажа. Ние, понеже сме поддръжници и тук сме на едно мнение като никога, на парламентарната република е въпросът дали ще подкрепим правителството на Трифонов или не, ако изобщо доживее до парламента. В този му вид ще е въпрос, който ще обсъдим в парламентарната група. Една от партиите, която ще получи мандат, да предложи служебното правителство да стане редовен кабинет. Така ще се избегнат всякакви съмнения за това кой го е предложил, кой стои зад него, какви са хората в този кабинет, ще е ясно. Ако третия мандат ни бъде връчен от президента Радев, няма да го връщаме веднага. Ще започнем открити, прозрачни пред всички вас разговори с други партии и ще опитаме да предложим кабинет. И в началото да чуем вашия анализ за ситуацията, пред която са поставени политиците и е поставена България. Напълни се с конспиративни теории веднага. Секундата. Дългата ръка на Доган, дългата ръка на президента, кой ли не се оказа с дълги ръце. Нищо подобно няма. Това, като виждаме, е дежавю. Абсолютно същото видяхме преди една година на самия протест. Никой не се сеща. Те пак се разделиха и точно на тези части се разделиха. Едни започнаха да протестират на Орлов мост, другите запазиха протеста пред президентство, третия протестираше по телевизията. Става абсолютно същото. Протеста се разделя преди да постигне. Те си бяха поставили негативна задача, отстраняването на Борисов от власт и прокуратурата тази история. И преди да изпълнат, понеже смятат, че ще се изпълнили, се разделиха. Виждам абсолютно също. Сега, извинайте, само на секунда. Има страшен писък от обидените, разбирам защо, Демократична България и Изправи се. Ама те така направиха към БСП същото. БСП 6 години, не съм някакъв привърженик на Нинова, но 6 години БСП са би с Бойко Борисов, когато са стигнали до някакъв вид победа, те казаха, а ти нямаш нищо общо с това. Ти си от статуквото. Сега в момента Слави Трифонов ми казва, а вие нямате нищо общо с протеста, вие сте от статуквото. Аз ще управлявам. Какво ще стане, отделен въпрос. Но виждаме една процедура, в която той протест е бременен от тогава. Нищо ново няма, а няма, защото задачата е строго негативна. И всеки си вика, аха, вече го няма, вече въпрос е кой ще вземе властта и те се отделят. Добре, обаче някой създаде предварителното очакване, че тези три партии по някакъв начин ще вървят заедно. А на протеста не беше ли така? Вижте, хайде да не се връщаме към протести. Защото така, защото в случая става дума за правителство и става дума за парламент. Аз говоря за съвсем ново време, за по време на кампанията, когато очакването беше трите партии да се видят някакъв заедно. Да не са в коалиция, може би, но заедно. То е естествено да има такова очакване. Разбира се, че то беше така поддържано, за да се говори, че те могат да имат мнозинство. И всъщност това беше така несбъднатата мечта, но според мен една илюзия на протестните партии, че могат да постигнат парламентарно мнозинство. Говореше се за срив на ГЕРБ, за партии на статуквото, които ще отстъпват. Наистина виждате, че губят, но те не губят толкова много. Българската партийна система е стабилна. И ситуацията, в която те са поставени в момента, е същата, каквато беше на предишните избори. Те трябва да се договорят помежду си. Тук не става дума кой ще вземе властта, защото никой не може да вземе властта. Тук става дума да се договорят. И аз непрекъснато давам за пример начина, по който се постига кабинет, да кажем, в една фрагментирана Холандия, където три партии нямат мнозинство. Както е ситуацията в България. Значи четири партии са необходими, за да има мнозинство. И какво правят? Какво правят? Има три етапа, които са ясно описани. Каквато информационна система да отворите, ще прочетете. Първият етап са, има един, който е скаут, който проучва
коя с коя партия е склонна да участва в правителство. След това има един етап, който е най-дългият, това е етапа на информаторите. Обикновено не един, а са няколко души, които вече договарят програмите. И най-накрая идва етапа на този, който в момента не е дошъл. Изборите бяха април месец в Холандия. Още не са стигнали. Защо? Защото там имаше един провал. И този провал е свързан с... Ама вярвате ли, че в нашата политическа среда трябва, това е приложимо? Не, че, ма вижте, не става дума дали може. Става дума, че трябва. Че това е единствения нормален парламентарен начин. Както сме решили, че ще избираме свободно. Както сме решили, че ни трябва правова държава. По същия начин трябва да знаем, че ако искаме в фрагментиран парламент да се формира правителство, това е начин на всякъде по света. И това искам да ви кажа, че според мен, разбира се, не че няма нагласа за това във всички останали, освен в партията на господин Василев, вярвате ли, че това правителство, проекто правителство, само Слави Трифонов е направено за да не мине и топката да отиде в полето на президента отново с всенародното съгласие, ами те тия за нищо не стават, не могат да се разберат втори път да излъчат правителство? Не, моя прочит е малко по-различен. Аз смятам, че намеренията на господин Трифонов са били той да предложи кабинет, който кабинет би могъл да бъде подкрепен. Отношенията на останалите политически формации към неговия изпреварващ, изненадващ ход по-малко 24 часа преди окончателните избори, дори след извадките, той веднага обяви състав на кабинета, всъщност е политическа логика, която господин Трифонов следва от началото на неговата политическа кариера. А тази логика говори следното. Той не желая да влиза във въпросните договорки, така както госпожа Коларова обясни. Това е много правилно това, което тя каза. Но българският парламентаризъм, той не работи така. Вие сама отбелязахте преди малко, че това може би не е приложимо. И политическата действителност между договорка и разговор, господин Василев. Властта... Слави Трифонов не се постара много в, как да кажа, комуникационна гледна точка. Как обаче вие правите разлика между къде е договорката и къде е разговора? Защото в българската дискусия, обсъждане, тези консултации и обсъждания, те неминуемо вече навлизат в полето на договорките, защото реално властта в България как се формира? Тя се формира, сядат хората, които събират числото 121 и започват да си търгуват министерски кресла срещу депутатски банки. Обяснете какво ще се случи според вас при това развитие на тия заявки за неподкрепа? Аз бях по-скоро привърженик в началото, преди да видя реакциите, които вие показахте преди малко, че този кабинет би могъл да мине. Вече съм малко по-скептичен, защото политическите формации, дори и тези, които принадлежат към тъй наречения протест, те са безкрайно разочаровани от подхода на господин Трифонов, който не ги покани на въпросните преговори. И това ги кара да вземат една неефективна за техните интереси позиция, която всъщност ще хвърли кабинетът на Трифонов в небитието. И ако това се случи, за да отговоря на вашия въпрос, вероятността да отидем към нови предсрочни избори е много, много голяма, тъй като кабинет на ГЕРБ не би бил подкрепен, а третия кабинет, който и да е той, аз подозирам, че е на БСП, вероятността те да успеят да съставят правителство с така разположените мандати на Има такъв народ и на ГЕРБ, също клони към нула. Ако предложат служебното правителство през техния мандат, което госпожа Манолова... Аз се съмнявам, че госпожа Трифонова ще предложи друг за премиер, освен нея. Че госпожа Нинова? Да, госпожа Нинова. Друг за премиер, освен... Освен нея, освен съм. Тоест няма да разчитат. Господин Райчев, има ли хляб в тази идея на Мая Манолова и смятате ли, че може да точно по този начин някак да се случат нещата? Първо, когато... Значи, какво постигна Трифонов? Трифонов ги постави в ужасната ситуация със собствените ръце да удушат собственото си бебе. Това парламент. Това стане. А той не рискува ли и той обаче да се самовзриви, ако се окаже с подкрепата на статуто? Всичко или нищо. Това е всичко или нищо. И те сега или трябва да унищожат парламента си, който много, много трудно постигнаха, или да отидат на избори, или да приемат неговата безусловна доминация. Това е ситуацията, в която съдят протестерите. Тук обаче всички изпускат едно много важно нещо. Това разделение на протестерите дава субектност на Борисов. Какво ще е съдбата на правителството на Трифонов е само въпрос на Борисов. Например? Дига ръка и той е съд на власт. Просто край. С едно движение. Какво да подкрепи? А па що не? Защо? Вие не познавате Борисов след цялото говорене и вчера и още не цялата компания да се изложиш. Това е то много пъти. По-голям интерес ли има Борисов? Само казвам това. Те загубиха субектност до степен,
и възстановиха на Борисов субективността до степен, че в съдбата на правителството на Слави Трифонов в момента зависи само от Бойко Борисов. Те са суета, те говорят, те обсъждат трети мандат и забравят много простия факт, че ако това се внесе, Борисов натиска копчето и той е на власт. И това е типов Борисов ход. И аз изобщо не се изненадам да го направи. Трифонов, защо го казва? Съзнава ли го това, което ви казва? Едва ли не го съзнава? Аз не мисля, че го съзнава, защото ви казвам. Те много рано отпразнуваха победата. Те казаха, край, вече Борисов го няма. Нищо подобно. Борисов е 60 и кусор. И с те 60 и кусор прави каквото си иска. Например, слага Трифонов на власт. А после, ако иска, сваля Трифонов на власт. Тоест, ситуацията, която те изпадат, е изключително погрешна и порочна в същината си. И още нещо, най-важното, най-важният ефект в моите очи. Сега всички се съсредоточиха да разказват дали е добър Николай Василев. Между другото, той е наистина прекрасен технократ и чудесно ръководи корпорации. Моите лични впечатления са добри за него. Тук има принципна грешка. Принципна грешка, която прави и Трифонов, и българския народ с него. Къде? На власт се слагат специалисти. Идеята, че ще дойде специалист и ще ни оправи, е принципно погрешна. Принципно погрешна. Ще ви дам пример. За коронавируса специалист ли трябва да ни оправи или политик? Въпросът да свалим тези маски най-после или обратно да положим да се крием, нека да допуснем това. На специалист ли е въпрос? Какъв специалист? Да, нали тази ситуация с коронавируса специалистите ни докараха? За мигрантите. Извинете, това е спорно с коронавируса. Двете решения са... Да. Чакайте. А за мигрантите специалист ли ще ни реши въпрос? По кой въпрос си изкаже специалист? Това е политика. Министъра, те не са направили кабинет от министри. Те са направили кабинет от заместник министри. Дори по-малко. Да ми решиш специалист. Какъв специалист? Ние сме в толкова сериозни политически въпроси има пред нас. Добре. Това е принципна грешка, а народът е проспива. Трифонов също е проспива, казва великолепни. Сигурно са великолепни специалисти. Ама не, те трябва да са на власт. И двамата, да, и госпожа Коларова имаше реплика. Тук нека да кажем няколко неща. Първо, че разбира се, това би било и самоубийствено за Бойко Борисов, защото това показва безотговорност към държавата. Вижте, не е въпроса дали кой ще вземе властта. Въпросът е как ще се управлява. За да се управлява, трябва да има мнозинство. Основната задача при формирането на кабинета не е да наредиш едни министри, както си мисли Слави Трифонов. Основната задача е да гарантираш мнозинство в парламента. И това мнозинство в парламента се гарантира именно тогава, когато се съчетават програми в такъв парламент, може да управлява само, казах аз, свръх широко мнозинство, при което и една партия, ако излезе, мнозинството се запазва. Дори две партии, ако излезат, пак мнозинството се запазва. Ако Борисов подкрепи непоискано Слави Трифонов, торпилира ли го? Ама не. Вижте, това е самоубийствено и за Борисов, и за България. Това съм... Как ще се управлява за такава държава? Питам, а за Трифонов? Не, вижте, за Трифонов... Ако Трифонов... Госпожа Коларова казва, че Борисов трябва да направи услуга на това в Трифонов, да не го подкрепи. Чувате? А сега вижте... До къде се докарват? Не става дума. Той трябва да бъде отговорен спрямо България. По този начин не може... Той трябва да отговорен. Еми, разбира се. Еми, така или иначе това е. Все пак той е бил министър-председател, трябва да има отговорност към държавата. Значи, подкрепата... Разчитат на Борисов. Ама разбира се, аз съм съгласна с това, което казахте, че това утвърждава субектността на Борисов. Това съм напълно съгласна. Но това, което искам да кажа, е, че ако Борисов иска да унищожи Слави Трифонов, точно това трябва да направи. Господин, да го накара да отиде на трети избори. Защото на третите избори вече няма да има това противопоставяне. Тук аз съм напълно убедена, но се надявам това да е вярна прогноза. Да, обаче на следващите избори няма да има това рязко противопоставяне между партии на протеста и партии на статуквото. Това кой го обещава това? Защо мислите, че е така? Според мен така ще се случи. А мен, ако питате, може да се състои електорален шок, 1 милион души по-малко да излезат на избори и да получим абсолютно случайен резултат. За трети избори. Да. Какво мислите? Вие само... особено от ГЕРБ насам карахме разговор. Само да формулирам продължение на хипотезата, която господин Райчев изказа преди малко. Аз напълно съм си мислил и преди, че ако единственият случай, в който логиката на Трифонов да предложи кабинет на малцинството се турпилира като логика, ако Борисов го подкрепи. Но бих искал да формулирам продължение на тая хипотеза. Представете си, че Борисов подкрепя. Моментално хората излизат и Доган го подкрепи, ДПС. Моментално хората ще излезнат, ще кажат зад кулисия, ето го, той Трифонов се е разбрал с Доган, те са едно, та-та-та-та. Обаче, кабинет на малцинството, който е подкрепен от Борисов и от Доган, не би могъл да бъде свален толкова лесно от Борисов, както господин Райчев каза, защото тези 60 депутата на Трифонов биха намерили тогава
плаваща подкрепа в останалите партии, които са в народното. Аз не казвам, че това е добър вариант. Аз просто формулирам продължение на хипотезата. Тя ще го взриви с подкрепата на Доган и Борисов още преди да се случи това. В момента ви описахте кабинета Беров, когато процъфтя всичко, и мутрите, и организираната престъпност, и олигархичните структури. Нали, предполагам, че всеки, различни който варианти. Всеки, който има паразитна клиентелна бизнес структура, в момента се надява да мине правителството на малцинството на Трифонов. Това е. Ако е такъв хаос и такива наистина всякакви конспирации, дали пък обществото няма да се умори и да си каже, аз го чух и в едни анкети, те не са представителни, но хора, абе то това служебното май... Ще стане ли много по-приемливо в очите на хората служебното правителство, ако още една-две седмици говорим по този начин? Сигурно. Само, че имате предвид. Най-страшният резултат, той изобщо не е свързан с това, кой ще ни управлява, а е свързан с това, какво българите мислят за парламентарната демокрация. Има много сериозна опасност, наистина голяма. И Трифонов си играе с огъня тук, и протестърите си играят с огъня, и Борисов, ако направи този ход, ще си играе с този огън. И този огън е следния. Те ще кажат, парламентът е отвратителна работа. Дайте какво президентска е република. Президентска република, Бога ми, естествената дреха на България. Лансира ли се, работи ли се да се създаде такова обществено мнение, такава невъзможност, то не е много трудно май да се нагнетят страстите, че да стигнем до, ето го, президента, той... Като не този президент. Дай да си време един президент, един Чичо да ни управлява. Това е, един естествен ход, който не е замислен от един или от друг, или от група сценаристи. Просто българският парламентаризъм вече е задъхан. Аз знам, че госпожа Коларова веднага ще ми възрази. За република, но парламентарната форма на управление, така каквато функционира в България, на теория тя изглежда прекрасна. Обаче на практика този парламентаризъм, той ражда политическа мафия, той ражда зад кулисия, той ражда корупция. За това да дойде той е Путин. Неефективен. Да дойде Путин. Не, да. Сам Путин, Орбан. Не, само това да възразя. Това е, извинявайте много. Това е американската система. Хибриден. И тя ли е Путин, Ердоган? Извинете, за каква американска система ми говорите в България и в Европа? Хайде да не се залъгвате. Ама защо да не ви говоря? Защо да не ви говоря? Защо си мислите, че една президентска република, в която има силно подчертано разделение на властите, не би било добре. До тук ли е докаран разговор и случайно го докарахме? До тук? Не е случайно. Това води на там. То води на там. Това е с точката на стабилност, се казва Тодор Живков, Борис III и Фердинанд. Барев, трябва ли да коментирате? Вълко Червенков, Георги Димитров. Все личности имаш. Точките на стабилност, авторитарните режими не са точка на стабилност. Това няма нищо общо с авторитарните режими. Защото няма нищо общо. Всичко това, което ви каза господин Райчев, кой е Тодор Живков? Той е много демократичен. Аз не говоря за Тодор Живков. Говоря за американската политическа система. Въпросът е дали говорим за това като за някаква екзотична посока, в която може да тръгне разговор, или разговора вече е тръгнал, е стигнал до там. Обществото го усеща. Вие не виждате. И вие като казвате... Не мислите. Не мисля, че някой говори за президентска... Напротив, много хора говорят. Добре, хубаво. Ето на тези президентски избори, според мен това ще бъде тема ли, тогава. Отсъства ли коментара на Румен Радев, който много активно участва последните месеци в... коментара... Как да коментира Румен Радев? Извинявайте, като той това винаги е бил на едната страна. Румен Радев не е човека, не е президента, който трябва да, който може да генерира консенсус. В тази ситуация президента трябва да генерира консенсус. Това е ролята на президента. Да създаде някаква обща платформа. Дали тя ще бъде ляво, дясно, дали ще как бъде... Как да кажа като... Добре, разбрахме, че не види това коментара на Румен Радев в тази ситуация на вас. Отсъствието прави ли впечатление? Да, прави впечатление. Той е подчертан отсъствие. Ще ви кажа защо. Човека вижда съвсем ясна опасност за още ни избори. Това в неговите очи е много лошо и той се старае да запази някакъв ресурс, за да може да... Значи, нищо повече не ти Раде в момента. По интереси говоря, не само не съм го разговарял с него, не си представя, че това е информация, от нови избори. Това е най-лошото, защото ще стигне до 2-1 президентски парламентарни. Затова за президента няма нещо по-лошо от това като сценарий. Няма да е добре той сам да си преземе. Президентът Радев със сигурност няма да влезе в тези политически договорки сега, защото той първо трябва да остави политическите партии да поемат тяхната отговорност. Така пише в закона за политическите партии. И той трябва да съхрани ресурс, достатъчен, необходим, както каза господин Райчев, за да може в момент на криза, а кризата е по-скоро вероятно да се случи при тези обстоятелства и хоризонти, да може той да има достатъчно енергия, за да... Благодарим ви, все по-интересно. Да, благодарим за този анализ.